седнал в егото си и много, много разсеян и погълнат от неща, които отвличат вниманието ти от този вътрешен канал в сърцето си. Името ми е Георги Тренчев. Благодаря ти, че си тук. Ще ти покажа как да се свържеш с духовните си водачи и ангели, дори когато нямаш успех, така че живота ти да стане по-лесен. И то много по-бързо. Сега ще те попитам, къде е вниманието ти? Първото нещо, което трябва да се съсредоточим е къде е вниманието ти. Духовните ти водачи и ангели са много фини и деликатни, защото няма да те прекъсват. Ако постоянно говориш и особено за неща, които мразиш и не харесваш в живота си, те няма да могат да достигнат до теб. И ако непрекъснато скролваш в социалните мрежи и се разсейваш с тях, напълно поглъщат теб и цялата твоя работа, и живота ти, които всъщност те не са важни. Социалните мрежи, когато се фокусираш върху неща, които те карат да се сравняваш и да се чувстваш зле, да се вълнуваш, мислейки, вярвайки, че някъде има парти, на което не си поканен. Което, между другото, не е вярно. Тогава няма да чуеш и да се свържеш с божествените си водачи. Няма да се свържеш с висшето си аз, с ангелите си, с водачите си или каквото и да е, защото шумът на света държи вниманието ти. Изключи се от разсейването. Едно от нещата, които трябва да правиш, е да се изключиш от цялото това разсейване. Не е нужно да се изключваш за целия ден. Но бих казал, че ако искаш да се свържеш с тънките планове, трябва да си оговориш среща. Един от моите учители един ден ме помоли да се явявам всеки петък в 19 часа. Беше преди години. Бях Аз сега съм млад, но все пак бях доста по-млад. И той каза, ще имаме урок. Помня, че в началото, като втория или третия урок, закъснявах. И когато се появих и звъннах, и той отвори. Бях раздразнен и объркан. Това беше по-рано, когато социалните мрежи не бяха толкова завладяли света. Изчаках известно време и после пак позваних на звънеца, но той не отвори. Си помислих, Боже, какво се случва? Известно време седях и си мислех, че може би ще се появи. Пак позваних. Беше доста възрастен тогава. Дали не се е случило нещо с него, в крайна сметка. Никога не дойде. Така че накрая се прибрах до дома, седях на вратата му около час, но той така и не отвори. Обаждах му се, опитвах се по всякакви начини да се свържа с него. Пробвах следващата седмица, позваних на звънеца, бях на време и той отвори вратата. И опитам, какво стана, къде беше? Мислех, че не си добре или? И той каза, какво имаш предвид, къде бях? Тук бях. Твоите водачи бяха тук, ангелите ти бяха тук, ние бяхме тук. Ти не дойде, затова си тръгнахме. И тук урока е, че наистина остави впечатление в мен относно това как да се свържа с ангелите и водачите и висшето си аз. Трябва да уважаваш тези връзки, да си оговаряш срещи и да им даваш приоритет. Те не седят наоколо и ти просто да пляскаш с пръсти, като че ли са твои слуги. Трябва да покажеш уважение, когато се появиш в по-високите планове. Когато се изключиш от целия шумен хаос и объркването около теб и отидеш навътре по-предвидим и осъзнат начин. Ето защо толкова много учители насърчават да имаш духовна практика. Това е в основата си това е основната си среща с висшето ти аз. Затова се появяваш, защото всички са там, но ти не се появяваш. Ще го изпуснеш и не можеш да обвиниш никого друг, освен себе си. Практически съвет ще ти давам сутрешна медитация. Препоръчвам ти да наблюдаваш на какво обръщаш внимание и как го използваш, за да се свърже с водачите си. Започни първо сутрин с 5 минути медитация. Искам да кажа какво толкова спешно има, че не можеш да отделиш
5 минути да отидеш навътре, да бъдеш тих и да обърнеш внимание на дишането си, така да запалиш огъня в себе си. Сложи ръка на сърцето си и на корема си. Дишай и кажи: хубаво е да съм жив. Усещам дъха си и се отварям за цялото ръководство на Вселената, което е в мен и е там. Моята сутрешна молитва всеки ден е: Божествен дух в мен, насочи ме в посока на моето най-висше добро за днес и ме направи наясно с всяка възможност да донеса добра енергия на хората около мен. И това казвам от доста време. Така че ако зададеш намерение и се успокоиш за 5 минути медитация, веднага ще направиш връзката. Организирай се. Поискай конкретна помощ. Второто нещо, което искаш да направиш е: ангелите ти и водачите ти са там, за да ти помогнат. Но с какво? Зависи от теб. Трябва да им кажеш от какво имаш нужда. Организирай се. Започни от сутринта. Какво ще се случва днес? Имам среща. Някаква среща. Моля, елате с мен на срещата ми. Ще правя търговска презентация. Моля, помогнете ми. Ангели на продажбите, да мога да комуникирам положително, да донеса любов, да подкрепям хората, на които продавам. Може би имаш лекарски преглед. Помоли за лечителските си водачи. Може би ще срещнеш някого на първа среща. Искам водачите ми за отношения с мен, ангелите ми, висшето ми, защита, каквото и да е. Просто намерение. Назови колкото се може по-ясно с какво искаш подкрепа. Проверявай през деня. След това, когато минаваш през деня, не забравяй да се свържиш с водачите си и да кажеш: добре, ето че тръгваме, ще влезнем от тук и имам нужда от тази помощ. Наличен съм, тук съм, заяви се. И после направи няколко вдишвания, до 10 тихи вдишвания, при които отиваш навътре, отиваш в сърцето си дълбоко. Може да не получиш някакъв незабавен отговор, но поне ще се отвори канала. Появих се, наличен съм, аз съм се заявил. Така водачите ти ще се появят, докато деня се развива и когато имаш нужда от тях. Не търси думи, а действия. Следващото нещо: не търсим думи. Водачите ти може просто физически да те преместят в посока на твоето най-висше добро. Или нещата може просто да се свалят в прозореца на комуникация с някого в момента. Може да изникне блестяща идея, докато говориш за която никога не си помислял преди това. Така работи. Ограничи малко социалните мрежи. Не затваряй себе си. Просто следи колко време прекараш социалните мрежи. Дай си лимит. Може би тази седмица с 10 минути. За определено време се отдалечи. И се свържи с вътрешния канал. Вътрешното ти, ръководството, вътрешната ти посока. И разбира се, всички намираме забавни неща в социалните мрежи. Няма да ги демонизирам, но ще кажа, че ако просто изтъпяваме от тях. И това ни отдалечава от всичко духовно и нашите водачи. Не се появяваш, заеци, твоите водачи не намират шанс да се свържат с теб, защото ти си в социалните мрежи. Кажи благодаря предварително. Следващото нещо е да кажеш благодаря предварително. Благодаря, ангели. Благодаря, водачи. Благодаря, висше аз. Благодаря, майко, Дева Мария. Благодаря на Вселената. Каквото и да е правилно и да резонира точно за теб. Хората, духовните водачи. Каквото резонира, каквото мислиш, че е ти. Но едно добро и солидно благодаря определено усилва канала. Определеното прави много по-лесно свързването дори. Носи ти добра енергия, вибрация. Така че не искаш само да се молиш за помощ, иначе ще бъдеш груб, но да не се появяваш и да искаш само без да знаеш какво и да не казваш какво, няма смисъл. Слушай и следвай ръководството. Това ме води до последното нещо, което искам да споделя с теб. Когато получиш ръководство, кажи на глас, и ако наистина искаш ръководството ти тече свободно, слушай го, не спори. И знаеш ли, аргумент номер 1, който чувам постоянно е как мога да съм сигурен или не знам откъде дойде това. Ти знаеш откъде дойде.
дойде от интуицията ти, дойде от висшето ти аз, дойде от ангелите и водачите ти. Защото това е естествено за твоето битие, т.е. по-точно моето като духовно същество. И моята работа е да кажа благодаря. И да, ще следвам това. Обикновено водачите ти ще ти дават малки предложения. Няма да те претоварят в никакъв случай. Ако има твърде много говорене, това е твоето его. Ако е просто малко, премести се тук, направи това, опитай това, влез, кажи, здравей, свържи се. Това е твоето ръководство. Това са малки неща, които правят голяма и изключително голяма разлика. И заключението генерално на това видео е: моята ключова точка днес е, ако искаш да се свържеш с ангелите си, водачите си, висшето си аз и Вселената, и искаш да ти помогнат, изключи се от разсейванията. Бъди малко по-дисциплиниран, бъди по-последователен, оговаряй срещи, появявай се, бъди ясен за това с какво искаш помощ и след това не забравяй да кажеш благодаря. Това пък практически ще коригира всяка разединеност, която имаш, и ще те вкара в потока, в канала незабавно. Така че отново благодаря, че си тук. Аз съм Георги. Ако ти хареса това видео, натисни бутона за харесване, което е още по-важно. Абонирай се, за да можем да се видим отново, и то много скоро. Благодаря ти отново, светлопът, и следвай наръчник. Голямото благодаря се отплаща много повече, отколкото можем да си представим. Благодаря ти отново. До скоро.